ще. Я. Много пък ги не хареса. Много хуй. Страшно. Аре, бах това и тук да са. Ела сега с тази кобра два пъти да видим да може. Нали трябва да... Виж как всички се обръщат, нали трябва да ми вие? О, мен ми цели. Ама не можа. Как ще ми вие, ако ми чува и мерил? Митков, ел там, бе. Митков, ела тук, бе. Това много крива, бе. Не, горе трябва да я спираш. Си вали го главките се отбора. Не е пак добър. Пак. И го е там горе. Ага. Ей, Митков, пак ще ме снимаш. Митков, минали от тебе да снимаш. Ела това страна, бе. Ай, мене снимай, бе. То Шарана снима. Шарана има бол, бе. Шаран има бол, бе, човек. Тук по-голем шаран от тебе има ли, Митко? Ай, Митков, да има две снимки само. О, то голешак. О, той то хубавец. Снима ли го? Той го вкарваме вече. От. Споко. Ей, само не го дигай се. Но прави клепа на две да бъде. Толкова пожив да е. Браво. И как се е напъпкал.